Чакай. Здравейте, приятели. Вие сега сте в 18-ти епизод на Майнкрафт. Намерихме доста количество диаманти. Някак се появиха спълнахте, просто така. Хайде да тръгваме с миналите така. Идваш ли? Идваш ли? Добре, аз си тръгвам, хайде. Спирам клипът на пауза за малко. Така съжалявам за забавянето, но трябваше да го направя. Не беше всичко толкова много. Съжалявам. Малей. Ауч. Ето ме. Какво събираш? Кабел ли? Къде събираме кабел? Ти ми каза се тук за кабел. Къде за тези купчета диаманти? Имаш ли браза? И аз ще я направи. Не прави, аз ще направя. Къде си? Диамантчета. И стига слага да си намерим сами, нали? Към. Ето един песто. Айде, две ще стигнат. Ала аз мина. Чакай да си направя една братка. Той е лопатка. Този стак е само за мен, чуле. Ей, сега идвам. Един меч и едно така. Чакай. Къде си идвам? Чакай. Ела насам. Ей! О, на мен му става една броничка и съм понял. Хайде! Аз ще отивам да се направя. Аз ще се махна от сервера. Добре. Ти винаги само измисляш от мене. И какво се махна? Няма. Да се махне. Не, няма. Аз ще се махна. И каквото. И съжалявам, но този клип свършва заради Ивал, защото той е сърдит. Да. Сърдит Той 5. Той е надодупъл. И той е пишка и